Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми колеги народни представители. През последните години в община Тунджа става все по-голям проблемът, свързан с осигуряването на вода за питейно-битови нужди в малките населени места, главно поради силно амортизирана водопроводна мрежа. Особено тежка е ситуацията с водоснабдителната система за селата Драма, Крумово и Миладиновци. Аз мога да изчакам да свърши разговора на госпожа министъра с колегата и тогава да продължа. Така, както казах, особено тежка е ситуацията с водоснабдителната система за селата Драма, Крумово и Миладиновци, което по оценка на ВИК ЕООД град Ямбол търпи общи загуби от 95%. Основна причина са остарелите довеждащи и разпределителни водопроводи. Община Тунджа има изготвен технически проект за обект Драма Крумово Миладиновци на приблизителна стойност от 3 милиона 627 хиляди лева. Но тези средства не са във финансовите възможности на общината и на ВИК Ямбол. Затова бих искал да попитам, с оглед осигуряването на нормални условия на живот за близо 900 жители на трите села от община Тунджа, готови ли сте да осигурите необходимите средства в спешен порядък и кога се планира реализацията на изготвени от община Тунджа проект? Само да добавя, че наскоро и в националните медии имаше репортажи за ситуацията в трите села и наистина въпросът е повече от спешен. Благодаря. Благодаря ви, господин Вигенин. Госпожо министър, имате думата за отговор. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин Вигенин. Министерството на регионалното развитие и благоустройството приоритетно финансира в рамките на утвърдените годишни капиталови разходи обекти за подобряване на ВИК инфраструктурата в страната, за които има издадено разрешение за строеж и възможност за своевременно изпълнение на строително-монтажните дейности. Към днешна дата подадените от общините искания за финансиране на отделни ВИК обекти са на стойност малко над 900 милиона лева. На 24 август 2020 година в Министерството постъпи молба от община Тунджа за осигуряване на средства за реализация на обект подмяна на водопровод, водоснабдителна система Драма Крумово-Миладиновци. Общината има изготвен технически проект, като приблизителната стойност на строително-монтажните работи е 3 627 000 лева без ДДС, като обектът е разделен на 4 етапа. За да се планира осигуряването на средства с цел поетапно изпълнение на обекта, е необходимо да се окомплектова цялата документация, включително и представена информация за проведени устройствени процедури, за готовността за възлагане и изпълнение на строителството, както и разрешение за строеж. Изложените по-горе условия са предпоставка за стартиране на следващият етап – финансово обезпечаване на проекта на общината. Искам само да подчертая, че средствата в капиталовата програма на Министерството на регионалното развитие и благоустройството са ограничени и са в пъти, много пъти по-малко от нуждите и от подадените проектни предложения. В тази връзка създаденият български ВИК холдинг има за цел след придобиване на акциите на ВИК дружествата да финансира точно такива проекти чрез вътрешно преразпределение на средства и подпомагане на ВИК дружествата, така че те да могат да изпълнят тези обекти, за които не намират средства в други финансови източници. Освен това, ще подпомогнем и ВИК дружествата да изпълнят своите задължения, неплатени средства към Министерството на околната среда и водите, таксите, които те заплащат за водовземане, и имаме оговорка с министъра на околната среда и водите, че тези средства приоритетно чрез ПУДО ще бъдат разпределени приоритетно за водоснабдяване, за ремонт и рехабилитация на водоснабдителните системи, тъй като знаете, че ПУДО основно финансира канализационни системи и тяхната рехабилитация, така че оттам общините ще имат възможност да получат средства, с които да изпълнят такива важни за тях проекти. Благодаря ви. Имате думата, господин Вигенин, за реплика. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаема госпожо министър. Аз
Не мога да кажа, че съм доволен от отговора, но да кажем, че съм доволен от факта, че Министерството все пак е влязло в комуникация с община Тунджа и се опитва да намери конкретни решения. Надявам се скоро да може да се осигури финансиране за започването на проекта и стъпка по стъпка да бъде реализиран. Аз съм наясно, че всъщност водоснабдителната мрежа е един от най-сериозните проблеми на България в момента и бих казал, че милиардите, които са необходими за подновяване, подмяна на тази мрежа, са много. Те не са по силата на един бюджет или на бюджета на едно министерство. Тук специално по този въпрос и БСП има някои идеи да има специална няколко годишна програма, която да се фокусира именно върху този въпрос. Но сега не искам да коментирам по-голямата картина. Тя е мрачна и съм сигурен, че следващото правителство ще трябва да се вземе много сериозно с това. Но по конкретния въпрос, все пак, когато има такива случаи, които са наистина тежки, когато става въпрос за, както споменах, за 95% загуба на вода и всъщност в повечето време от денонощите от годината тези хора нямат вода, мисля, че би могло ресурса да се насочи към най-спешните такива случаи и наистина ви призовавам да решите по-бързо този въпрос. Община Тунджа от своя страна, разбирам, че е предприела необходимите мерки във връзка с вашите указания, включително е намерен резерв и да се намали цената на проекта, така че разчитам на едно добро сътрудничество с една община, която бих казал, че е уникална, защото тя няма централен град и нейната работа с населените места 44 на брой е много трудна, много сложна, заслужава пълната подкрепа благодаря на вас като министър и на министерството, който и да го оглавява. Благодаря. Благодаря ви.